Силите на социализма превъзхождат силите на империализма. Социалистическата икономическа система осигури индустриализацията на съветската страна с изключително бързи темпове. За 40 години индустриалното производство на СССР бе увеличено 33 пъти, а производството на средства за производство 74 пъти. Сега Съветския съюз надминава САЩ не само по темповете на промишленото развитие, но и по абсолютния прираст на ред най-важни видове промишлена продукция. А не е далеч времето, когато ще ги надмине и по производството на ред промишлени стоки на глава от населението. Съветският съюз решително надмина САЩ в областта на културата и просветата, на науката и техниката. Съветската образователна система даде големи плодове. Създаде се огромна армия от техническа интелигенция. Не случайно още преди около 2 години престарелият идеолог на буржуазията Чърчил заби тревога, че по брой и подготовка на своята техническа интелигенция СССР отдавна е изпреварил Запада и че това ще има голямо отражение както за по-нататъчното развитие на производство, така и за развитието на науката и техниката. Можем да си представим какъв ще изглежда светът след 10-15 години, когато СССР ще надмине САЩ по производството на най-важните промишлени селско-стопански продукти на глава от населението, когато Китай ще остави за себе си Англия по обем на промишлено производство, когато останалите социалистически страни ще направят нов значителен скок в своето икономическо и културно развитие. Какво огромно отражение ще има това за по-нататъчно развитие на човешкото общество, какъв бляскав триумф ще бъде това за социалистическия строй. От изостанала аграрна страна, Народна република България се превърна в социалистическа индустриално-аграрна страна с едро кооперирано и механизирано селско стопанство. Постигнатите успехи в развитие на народното стопанство, сегашното равнище на производителни сили в страната, ни дават възможност да определим следната главна икономическа и политическа задача на следващия период. Промишлената продукция в 1957 година се увеличи в сравнение с 1939 година близо 8 пъти. Измени се съотношението между отделите, отраслите, произвеждащи средства за производство група А и отраслите, произвеждащи предмети за потребление група Б. От 23 към 77 през 1939 година на 45 към 55 през 1957 година. Необходимо е по-нататък още по-енергична настойчива борба за разнообразяване на асортимента, подобряване на качеството и намаляване на себестойността на произвеждането от леката и хранителна промишленост стоки за населението и за износ. Още повече следва да се развиват онези отрасли на леката и хранителна промишленост, които произвеждат стоки за всеки дневния бит и нужди на населението. Електрически печки и тенджери, перални, домашни хладилници, бойлери, радиоапарати, грамфони, телевизори и прочее. Готови или полуготови храни и плодови напитки, да се разнообрази асортиментът и да се подобри качеството на конфекцията, облеко и обуща, особено за децата, на домакините потреби и на мебелите. Домакинските потреби и на мебелите. Лозунгът на леката и хранителна промишленост трябва да бъде високо качество, богат асортимент и ниска себестойност. Високо качествено и евтино строителство, това трябва да бъде централната задача на нашите строители и строителни организации. От единица суровини и материали, повече продукция с по-ниска себестойност и по-добро качество, такъв трябва да бъде лозунгът на нашата промишленост сега. Задачата трябва да бъде обработката на почвата навсякъде да се издигне до състоянието на градинската обработка на почвата. Своя вълчи характер врагът не е изменил и няма да измени. Затова нас не бива да ни приспива относителното затишие в класовата борба.
всякакви илюзии, че всички бивши индустриалци, бедни търговци, кулаци, царски офицери, легионери и други фашистски елементи са се примирили и превъзпитали, могат само да притъпят нашата революционна бдителност. Исторически опит на класовата борба в другите страни у нас, а и контрреволюционният метеж на империалистите в Унгария, в Унгарската народна република, достатъчно ясно и убедително показват, че при благоприятни за него условия, врагът излиза от скривалището си и започва да действа с стократно увеличена злоба и ярост, с най-жестоки средства срещу народната власт и комунистическата партия. Народната власт даде възможност на бившите капиталисти, кулаци, царски офицери и прочие и на техните семейства, синове и дъщери да заживеят като честни хора в нашето общество. С честен труд да изкарат преханци, даде им пълни граждански и политически права, възможно да се ползват от всички материални и културни придобивки, които тя осигурява за трудещи си. Трябва да се изтъкне, че една част от тях правилно оценяват великодушието на народната власт. Разсъждават като реалисти, разбират, че връщане назад не може да има и са тръгнали по единствено правилния път, който им е открила народната власт. Пътя на трудовото превъзпитание. На другите, които още не се вразумяват и под една или друга форма се опитват да пречат на нашето социалистическо строителство, трябва да се каже, че дълбоко се заблуждават, ако приемат за слабост великодушието на народната власт, че при всеки опит за нарушаване на социалистическия ред и законност прямо тях ще бъдат приложени законите на страната.